Представяме ви имот на една от най-желаните локации във Велико Търново, точно срещу театъра, в сърцето на града. Жилището разполага с просторен хол, с кухненски бокс, баня с тоалетна, спалня и две тераси, които осигуряват светлина и комфорт. Към имота има тавански етаж с две стаи, обособена тераса и предвидено място за баня с тоалетна. Отлична възможност за изграждане на самостоятелно жилище или инвестиция с цел отдаване под наем. Имот, който съчетава престижна локация, функционално разпределение и отличен инвестиционен потенциал. Истинска рядкост за централната част на Велико Търново. За въпроси и огледи не се колебайте да се свържете с екипа на Control Estate. Очакваме ви!